Здравейте, аз съм Александра и вие сте с рубриката Моят домашен любимец. Днешният ни гост е Виктория Салова от 9 А клас. Здрасти! Здравей! Днес ще ви зададем някои въпроси, свързани с вашия домашен любимец. Първият от тях е: какъв домашен любимец имате? Аз имам куче, немска овчарка. Как се казва? Макс. И да. Защо избрахте точно такъв домашен любимец? Честно казвам, не съм го избирала. Старото ми куче беше болно и един ден бях на театър с една учителка от старото ми училище и когато баща ми дойде да ме вземе, ми каза, че има изненада вкъщи и като се прибрах и такова мъничко котренце ме посрещна. Как реагирахте? Бях много радостна, веднага почнах да го бушкам, да го мачкам и не беше много добре, защото беше болен, имаше проблеми с дробовете, едва не дишаше. Общо взето... От колко време го имате? 4 години. Разкажете нещо за него. По колко пъти на ден го разхождате, с какво го храните? За разходките често сутрин и вечер. През деня зависи когато се сетя или когато ми е скучно в нас, излизам с него да се разходя и така. За храната яде много. Винаги от всичко яде. В една голяма купа му правим да яде. И каквото остане от вечерята или при някаква консерва, нищо такова не слагам. Иначе има ли любими навици? Не знам, много обича, понеже в нас сме с ламинат, и много обича, когато с брат ми си играме нещо, той идва и хапа един от двамата, или пък биеме го с възглавници и той подскача и така. По ламината се чува много странно тропането вечер, като си легне, ще почне да се разхожда напред-назад, звука отвратителен. Към кой член от семейството е най-привързан? Предимно към мен, защото предимно аз го разхождам, аз го храна, аз най-много си игра с него. И така. Добре. Разкажете за някои ваши общи преживявания, например разходки на някои интересни места или негови запознанства с други кучета. За другите кучета, в принцип, когато беше малък, го хапа един питбул. И от тогава стана много злобен с всички кучета, но има две котренца, с които отрасна още от много малък. Едното е един далматинец Нора, едно малко, не знам каква порода е, Рафи, и си играе предимно с тях, другите само се кара. Не знам, за много преживявания съм имала с него, насякъде сме ходили. Най-забавно ми е, когато го заведа, при нас има една река и ми е най-забавно, когато го заведа там, защото не мога да плува. И аз го пускам, фърлям камък в водата и той скача да такова и течението го помъква надолу. И много смешни физиономии прави, така да кажа, когато се опитва да излезе от това течение. Стоп. Добре.